Днеска имаме една много интересна задачка. Това е трактор. Огромен е. Успяхме да го вкараме в помещението. Беше с изор, както и да е. Въпросът е, че тук тези стъкла трябва да им се случи случка. Трябва да им сложим слънцезащитно, 20%. Ще го разглоба малко. Едно криво стъкло, което също мисля да го сваля. Тук има врата, която, ако е възможно да не аз наждам, да не е на две, ще опитам с един удар да стане. Интересната част също така е и отпред, както се вижда. Тук този аквариум всъщност трябва да го затворим от всякъде, за да може този човек, който работи вътре, да не откача в жегата, да намалиме и климатика, да не се мъчи много, защото в момента градусите са почти 40, а е обяд. Така че тези хора, които бачкат с тези трактори, наистина са подложени на невероятна жега. И въпреки климатика вътре, стъклата, направо слънцето ги апе през вратата, през стъклото. Той, даже го видях момчето, той е с тен и каза, че тена му е от докато работи, докато е на работа и е вътре в трактора. Така че следва разглабяне, да видим какво ще стане. Колкото мога ще разглоба, ще опитам всичко, ще дам всичко от себе си, този трактор да стане както трябва. 20% висок, много добър клас фолио ще му сложиме от Ломар, естествено, за да знаем, че нещата наистина ще се случат. Вратата е огромна, те са две врати всъщност и е крива. Тук има кривина, което значи, че трябва да опънем фолиото. Предният джам, пък за сметка това е огромен, с интересна форма е и той е объл. Според мен най-сложна е наистина вратата. Тя е с дръжка, има тук дръжки, нали, които трябва някакси да ги сваля, само че тази дръжка е свързана с пантата. Де-факто трябва да сваля пантата и другата панта горе. Най-вероятно това стъкло ще е тежичко. Чак па дали да е невъзможно или да е нещо чак толкова сложно, мисля, че ще се справя. Така че ще снимаме процеса, наблюдавайте, ще е интересно. И на мен ми е интересно, както казах, защото това ми е първият трактор. И той е доста объл. Има трактори, които погледнах, като ходих да го разглеждам този. До него имаше още няколко трактора, които бяха с абсолютно прави стъкла, не бяха толкова обли, които, нали, предполагат, че ще е малко по-лесно като монтаж, няма да има толкова свиване на фолиото, но никога не трябва да се подценява работата, когато става въпрос за скъп станьол. Да видим. Let the work begin.
следва да махнем тези стикери, да изчистиме много добре отвътре отвънка, за да стане готино. Имаме чистачки, имаме сгъване, така че ще трябва да събереме фолиото. Тук има едно по-малко джамче, от другата страна също има едно. Този е доста голям. Особено крив е в тази част. Иначе половината от трактора е готов. Ще го покажа вече на приключване. Гледайте процеса. Супер интересно е. Слагаме доста висок клас фолио в момента от Умар. И така, наблюдавайте. Днес трябва съм го приключил, а няма време, така че започваме да действаме. Абе, направо си е лукс работата.